Scales. 114,650. Bravo. 114.65 kilograms. 114.65 for the Cobra, Kubrat Pulev. Ами Камене, твоят коментар, след като видяхме тук официалното измерване вече и на Kubrat Pulev, разликата е ясна в килограмите? Ами разликата не е голяма. Аз съм малко така двойствено настроен. Именно от една страна знам, че ще видя хубав матч, защото и този в края на края ще се оказа, че е добре трениран, след като е на 122 кг. Това значи, че е спаднал килограмите си и то чрез тренировка. Не може по друг начин да ги спаднеш. От друга страна пък си мисля, че на Kubrat няма да му е никак лесно. Да си го кажем още от сега. Съперникът му ще бъде подвижен. Ladies and gentlemen, the Nigerian Nightmare Samuel Peter versus Kubrat, the Cobra Pulev. Tomorrow night's main event, 12 rounds of boxing for the vacant WBA Intercontinental Heavyweight Championship. Thank you, ladies and gentlemen. Join us here today. See you all tomorrow night at the Arena RMH. Thank you.